Не, сухо е. Дай да отидем долу все пак. И без... А първо ръцете, да. Само смисъл, трябва да скочиш малко, не ги слушай. Смисъл малко. Това е машинка, машинка! Не дай да скача. Май да, ако мина там няма да има повече. Май да. Мамка отгоре изглежда супер високо, отдолу изглежда някакво супер, е така. Абе то няма смисъл, ама то сам гледаш. Това е пръст, където са копали дупките. Всички ли сме? Айде. Хубав цвят на тази тениска. Почти не си личи, че е бяла. Отгоре изглежда доста по-високо, отколкото долу. Наистина отгоре изглежда много по-страшно. Отдолу изглежда супер чил. Но тук наистина просто отпускаш и скакате за тръбата. Това изглежда затова изглежда много чил отдолу. Отгоре ти казвам, изглежда някакси, че е на 3 метра от тебе тази фотография. Моите болят, не разбираш, в момента на големи полицейските победи. Не знам, сега ще видим. Сега ще видим. Единственото по-сложното, което беше, е тази вертикалната стена висока. Тя беше супер висока, колкото беше 3 метра. Не е излязла. И се голям.